Да, здравейте хора, ние сме в Inner Gameplay, днес правим 15 дубъл да снимаме Skyward, защото все нещо се фейло. Или пак има хакери и аз имам тук 106 армора, ама нито едно дърво нямам. И аз съм доста близко до ти първото. Кензи, май те виждам. Ти ли копаш по-едно дърво сега? Да. Виждам те. Скинът ти много се вижда. Ти ли копаш по едно дърво? Да. Ти там, они на срещния бряг ли си? Не, при тебе съм. Къде си, бе? Я ми помахай. Здрасте! Чакай, ще си хвърля въйцата нагоре, гледаш ли, Ема? Какво става тука? Трофа ми брони. Лол. Аз ти хвърлям въйцата. Брони мислиш за малко да падна. Тя да се осветим да не ми спамват къс. При мен е имал доста осветления. Има и лиани. Което е яко. Аз сега ще използвам дървата. Пати лага човек. Аз правя крафтинг и то ми връща дървото. Аз съм почти на средния остров. Не трябва така. Трябва да се оборудва с Iron Skeleton, тогава да ходиш да експлорваш. Какъв е смисъл? Голям. Миналия път видях. Отивах на ти, ще да убия, ако не бяхте двама. Какво спами в чата? Нещо ме дразни. Хънаса. Ще я кажа Хениес. Чакай да си изключа чата. Там съм. И какво става? Аз си копкам Iron. Окей. Да, то сам. Не. Цели две След- блокчета майна. Тати са много... Нямаме нищо на стъпи остров, само две блокчета и гиро. Аз имам даймонд. Какво имаш? О, вау. Не. Ендър перъл, мечови... колко храна, даймонд. Имам глави. Ча просто... Ябълка. Тъпто, че няма едно такова, ще аз направя на кирка. Ти виж сега моя топа, няма да ми стигне такова, няма да ми стигне дървата. Аз ще уреда да е в уне с големите такова, какво има, деца... на високо. Точно ме стигнаха. Сега трябва да слизам надолу. Аре бе! Замах да умра. Достатъчно ще ми. Да се запътил на някъде случайно. Бега така. Ще прецакам. Аре тим бе. За кой не мога да сложа лава? Не! Как ликаш по-бързо от мене? What the fuck, аз Yes! Ко? Победи! Аре пак. Един нов фейл клип. Окей, Що нов фейл клип е, човек? Този беше добре. Да бе, демек няма фейл.
Окей, хора, това беше от нас. Надявам се да ви е харесал и довиждане.